Основната мисъл. Същественото в живота. Беседа от учителя, държана пред младежкия окултен клас на 6 юни 1930 година. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. Само трима души да прочитат темите си. Най-способните. От какво проистича влиянието на светлината върху организма? По свободен избор само най-способните да четат темите си. Б, Н и А. За втория път вземете темата влияние на човешката мисъл. Да допуснем, че има известни отвлечени въпроси, на които не може да се даде никакъв отговор. Ще кажете, защо да не можем да дадем отговор? Ако сега някой ви попита, защо живееш? Това е един мъчен въпрос. Всякога тогава запитай се, защо ходиш на училище. Това е по-близо, но въпросът, защо живееш, е по-мъчен да се отговори. Спи ми се. Винаги превеждайте по-мъчните въпроси към по-лесните, на които можете да отговорите. Какво е предназначението на човек? Можеш да дадеш разни отговори, но какъв е истинският отговор, не се знае. Какво ще кажете на въпроса «Какво е предназначението на човек?» Или «Какво е предназначението на младия?» Каква служба изпълнява стария? Или да вземем въпроса, защо хората умират? Или защо се раждат? Като питаш защо хората умират, могат да попитат също и защо хората се раждат. Като отговор, едното е толкова важно, колкото и другото. Човек всякога умира, защото няма какво да прави. От какво умират хората? Умират ли, защото нямат какво да правят, или умират, защото много работа имат? Въпросите са такива. Защо се раждат и защо умират хората? Защото се изменят. Всякога в смъртта се подразбира една промяна, едно състояние. И раждането е същото. Допуснете, едно житно зърно седи в камбара вътре. Какво е това състояние? Живот или смърт? Ако вие поставите семето в почвата, там започва животът. Значи, изменя се състоянието му. Ако това растение не може да започне живота както трябва, то умира, изгнива. И щом едно растение прокара, значи умряло е. Когато от яйцето излезе пилето, имаме раждане. Когато яйцето се щупи и пилето не излезе, имаме умиране. Значи смъртта няма никакъв процес. Смъртта е без процес. Всякога, когато един човек не може да си даде един правилен отговор, той ще се смути. Не се смущавай. Ти считай за привилегия, че не можеш да отговориш. Всеки човек, който отговаря на всички въпроси, той е глупав човек. Ако ти можеш да дадеш отговор на всички въпроси, ти не си учен човек. Пък ако не можеш да дадеш отговор, значи ти мислиш. Да дойдеш до едно вътрешно знание, това значи да си умен човек. Допуснете сега, че имате един ластик пълен с вода. Ако е здраво запушен, водата не излиза, но щом този ластик е надупчен, от всякъде водата ще излезе. И той разрешава въпроса, но извън дупката тази вода разрешава ли въпрос? Въпросът се разрешава както водата, която излиза навън. Щом не излиза, въпросът ни най-малко не се разрешава. Не е въпрос водата да излезе от съда навън.
Да излезе водата, но само ако вие отпушите съда, тогава да тече водата, а във всички други случаи вие трябва да мълчите като рибите. Рибата може ли да мълчи? Значи, на нея мълчанието е наложено. И да има желание да говори, няма език. Казват, мълчи като риба. Не е, че мълчи като риба, но отложена е тази възможност за нея за сега. По необходимост тя мълчи. В правата мисъл ние считаме всякога отговора необходим. Казва някой, аз не отговорих. Или аз отговорих. Някой път, ако някой не отговори, ние считаме противоположното, казваме, защо не отговори? Защо да ме питат? Сега, всякога, щом се зададе известен въпрос, ние подразбираме, че всякога трябва да се отговори. Може да ви се зададе някой въпрос, но трябва да знаем дали знаеш да отговориш на този въпрос. Да допуснем, че тук имате номер 1 и номер 100 и 200 кила тежест. Остава един въпрос. Кой да принесе този товар от 200 кила на гърба си? От 100 души, кой е онзи, който ще принесе този товар на гърба си? Все един от тях ще го принесе, а всички други ще погледнат на въпроса като невъзможно и ще кажат, не е за нас този въпрос и тази работа. Или никога не съм носил 200 кила на гърба си. Ще дойде този, който е носил 150 кг и ще каже, толкова съм носил, но повече не съм. Онзи, който е носил 100 кг, ще каже, защо да не е 100, а 200 кг? Оставете сега този въпрос. Тук влизат посторонни чувства на щеславие. Но и той казва, този въпрос не мога да го разреша. Тази тежест не е за мен. Има някои въпроси, които човек не може да разреши. Защо? Защото не са за него. Не са за мене, казва. Питат едно малко момче на 5 години. Ти ще се жениш ли? То казва. С този въпрос не се занимавам. Питам, какво трябва да каже малкото дете? Ще се жени ли? Какво разбират хората под думата женитба? Ще кажат, то нищо не разбира. Всякога в женитбата разбират това, което не е никаква женитба. То е все едно да се зададе въпросът, защо ядете. Никой до сега не е отговорил на въпроса, защо яде. Защото съм гладен. Защо си гладен? Е, природата е направила така. Защо го е направила? И тъй нататък. Тоест, това са ред въпроси. Не мислете, че можете да отговорите на всички въпроси. Въпросите са безконечни. Следователно, ще дойдете до едно място и ще отговорите. Не мога да отговарям на този въпрос. Не съм достигнал до него. Не съм толкова умен. Щом кажеш, че не си учен, ще се спре онова напрежение, защото в света има едно неестествено напрежение. Седиш, беден си, искаш да разрешиш въпроса, защо си беден. Този въпрос е толкова важен, колкото и въпроса, защо си богат. Защото идеята, която ти си внесъл, не ти е ясна. Ти не знаеш защо си беден. Че нямаш пари. Но ти си здрав, силен си. Като хванеш един камък, можеш да го стиснеш. Е, човек, който е здрав, беден ли е? Казва, беден съм. Че тази идея не е права.
че пари няма в джоба си, че обуща няма на краката си, че шапка няма. Може да си съвършенно гол, но това ни най-малко не значи, че си беден. Ние сега сме свързали понятията беден, понеже пари нямаш. Това е съвсем друго нещо. Щом си здрав, ще кажеш, богат съм. Защото много хора има облечени хубаво и обуща имат и шапки и връзка, но са сиромаси. Кръвта им е нечиста. Той в мисъл не е богат, в чувства, в воля не е богат. Така казвам. Най-първо ще се освободите от тези социални заблуждения. Казваш, сиромах съм. Така ти ще създадеш едно нещастие на себе си. Ако под думата сиромашия разбират само нямането на пари, то идеята не е права. Човек, който има изобилен живот, той не е сиромах. Той може да си създаде парите. Срещам един богат човек, хващам го за гушата, казвам, заеми ми 100 лева. Не иска да даде. Аз го раздрусвам като една круша и тя дава крушите. Питам, имам ли аз право да раздрусам крушата? Щом съм здрав, имам право. Но законът е такъв. Като раздрусаш крушата, ще те накарат да си напълниш торбата, че да не остане нито една круша на земята. И като паднат, ще прочетеш колко крушица паднали. Защото здравия човек всичко вижда, а болният нищо не вижда. Болният на където ходи, все е за своя крак мисли, а за всички други работи той е сляп. А здравия човек, понеже няма с какво да се занимава, той ходи и наблюдава вънка проявите на природата. На първо място, вие трябва да се освободите от вашите привички. Вземете идеята. Искате да бъдете красив. Всеки един от вас иска да бъде красив. Какво се подразбира под това? Защо ви е красотата? К. Защо е красотата на човек? Нали всеки иска да бъде красив? Като се погледне в огледалото, погледне веждите, очите си, и много му е приятно, че е красив. То се познава. Сега, интимността на това чувство откъде е? Естествено чувство е да бъде човек красив за самия него. Как определяте красотата на човек? Има една външна красота. Неподвижна красота на човека, като в картините. И друга една красота на подвижност, на израз. Но красота и свобода почти заедно вървят. Красивият човек е свободен човек. Ти вече имаш нещо, на което разчиташ. Щом си красив, ти го съзнаваш и вървиш напред. Щом си грозен, ти пак вървиш, но нещо те ограничава, смущава те. Та красивия човек е свободен човек. Грозният човек, нали, страда, че не е красив. Постоянни сътресения стават у хората. Красивия човек се ти предава нещо. И всички му отварят път. Въобще у хората има една слабост. Момъкът или момата, всеки отваря път на красивия човек. Всякога човек обича красотата. Има една красота, която човек обича да гледа. И това считаме за една привилегия. А когато видим едно страшилище или грозилище, и въпрос не става за такъв човек. На въпроса, кога се е появила красотата, аз отговарям така. Не е било време, когато красотата да не е съществувала. От кога се е явил животът? Не е било време, когато животът не е съществувал. Има въпроси,
Те са вечни въпроси. Това са въпроси, на които не можем да отговорим. Този въпрос е разрешен, аз казвам тъй. На този въпрос аз не мога да отговоря, понеже има един, който го е разрешил. Тъй, че аз не мога да разрешавам откъде иде животът. От никъде. Животът от никъде не иде. Той е вътре. Ние казваме, че животът излиза от Бог. Бог се проявява. Но животът е един атрибут на Бог. Щом кажеш, че този живот иде от някъде, значи като че ли е бил някъде вътре, когато животът не е бил. Този е въпросът, на който не се отговаря. Откъде иде животът? Или какво нещо е животът? На това насмешка можеш да му кажеш. Когато някой ме пита този въпрос, аз имам една голяма топка и казвам: от тази топка излиза животът. Че смешни са учените хора, като вземат една клетка, топката е това, и искат да ме убедят, че от тази клетка излиза живота. В това няма никаква философия. Това са залагалки, че от тази клетка се е появил живот. Така може да разсъждават хората, но ти, като се спреш себе си, животът е една вътрешна целокупност. Най-после кажете им така. Бъдете така добри да ме осветлите върху въпроса. За мен има въпроси, на които не мога да отговоря и на които въобще човек не може да отговори. Може да ви запитат. Ти любил ли си? Е, какво ще отговорите на този въпрос? Ще кажеш, че това е един въпрос. Но какво се разбира под думата ти любил ли си? Сега, ако на вас дадат този въпрос, ще ви бъде ли приятно или неприятно? Ти обичал ли си? Това е друг въпрос. Обичаш ли? Втори въпрос. Обичан ли си? Който ви запита така, вие можете да му зададете един контравъпрос. Кое го е подбудило да те пита? Ти обичал ли си? Сега, на пръв поглед, ако някой ви запита така, ти обичал ли си? Каква е неговата задна мисъл? Понеже този въпрос го считате за личен, направете въпроса безличен. Представете си, че вие сте сам в света и около вас има само камъни и ти се запиташ: обичам ли тези камъни? Тези камъни спят и нито един не иска да знае дали ти го обичаш. Но запитай се ти сам: обичаш ли тези камъни? Тогава въпросът става безличен. Въпросът обичаш ли? Това е въпрос, на който само човек отговаря. Той е въпрос, който не се отнася до тебе. Обичам ли аз? Това аз го зная. А дали ме обичат, това е въпрос, който аз не се занимавам. Дали аз обичам камъните, това аз зная. Но дали обичат мене камъните, не зная. Аз мога само да предполагам, но каквото и да предполагам, не зная. Скрите въпросът. Защото много хора, които спят, всичко слушат. Вие забелязали ли сте змиите, кобрата, например, пепелянката? Уж спи, но при най-малкото ваше невнимание тя може да ви ухапе. Те спят, докато си далеч. Сега третия въпрос. На кои въпроси ние не знаем отговора? Но има и въпроси, на които ние не можем да дадем никакъв отговор. Не отговаряй на това, което не знаеш, дали те обичат или не. За мен, ако ме питат:
Ти вярваш ли в някакъв Бог? Има ли Бог или няма? Ето как ще отговоря аз на този въпрос. Дали има Господ, аз зная. А дали няма Господ, това не зная. Няма ли Господ, на това аз не отговарям. Има ли Господ, аз го зная. Това е личен въпрос. Но да кажеш, че няма Господ, ако ти отричаш Бога, ти отричаш себе си. Ако ти поддържаш Бога, ти поддържаш себе си. Нищо повече. Бог не съществува вънко от тебе и ти не съществуваш вънко от Бога. Нищо повече. Това е философски въпрос. Онзи, който определя дали съществува Бог вън от човека, това е квадратна глупост. Да оставим тази философия. Съществува ли Бог вънко от мене? Зная, че съществува, но вънко от мене не зная такъв въпрос. Е, къде е той? Значи, вънко от мене дошъл някой друг господар. Това не зная. Казват, не съществува такъв Господ. Тогава, кой Господ съществува? Ама няма никакъв Господ. Хубаво. Въпросът не е поставен добре. Тогава казвам, ако няма никакъв Господ в света, ти като лукова глава откъде си дошъл? Ако няма никакъв Господ, ти си Господ. Тогава задай си въпрос. Откъде ида аз? Ако кажем, ти откъде си дошъл? Такъв въпрос вънко от тебе и вънко от мене не съществува. Всякога във вашето съзнание, в съзнанието на всеки човек има два въпроса, които изпъкват. Ако тези въпроси ги няма, на единия въпрос той отговаря, а другия не се отнася до него. Едновременно това, което събужда твоята мисъл, това е реалността в света, която те заставя да мислиш и да си отговориш. Това е абсолютната реалност в света с нейните процеси. Дали тази реалност мисли или не, ти не се занимавай с това, с реалността. Как стават у тебе процесите, с това не се занимавай, а се занимавай с реалността, която се отнася до тебе. Сега да дойдем до първия въпрос. Защо човек иска да бъде красив? Защо искате и вие да бъдете красиви? Всеки един от вас има една интимна мисъл. Иска да бъде красив. Да бъде най-големия красавец в света, че целият свят да говори за него. И от Америка, от Германия, от всякъде да изпращат своите кореспонденти, да ви фотографират и да ви разнасят навсякъде като един светец в света. Тогава какъв светец ще бъдете? И вие ще бъдете навсякъде свободен. В която и гостилница да влезете, гостилничарият, като ви види, ще каже: заповядайте, господине. С тази красота, в която и гостилница да влезете, вие ще бъдете добре приет. Знаете онзи пример, един разказ. Един англичанин и един американец, един е бил много беден, нищо нямал в джоба си, но бил много интелигентен. А другия бил един милиардер и му предлага един чек от 10 000 английски стерлинги да прекара в Лондон цял един месец. Ще може ли да прекара? Но никой не можал да му развали 1 милион. Ще влезе в гостилницата, ще извади чека си. Не могат да го развалят. Ще вземе дрехи, на кола ще се вози, ще извади чека си. Никакви други пари няма. Единият мисли едно, другият мисли друго. Всички, като виждат чека, казват: господине, пак заповядайте.
Всеки мисли, че той е един милиардер, а той е бедняк. Всички се покланят на него, казват. Имаме отворен кредит на вас, пак заповядайте. Дрехите му скъсани, обущата му скъсани, влиза той в една дрехарница, казва. Дайте ми най-хубавите дрехи. Изваждат му, облича ги, изважда чека. О, господине, пак заповядайте. Всички му правят услуга. Та цял един месец прекарал той, без да похарчи нито един лев. И всичките вестници в Лондон са писали за един американски милиардер, че ходил из града и само показвал чека си и отсякъде имал отворен кредит. И красотата мяза на такъв един чек. Всеки ще ти отвори кредит. Това е един органически процес. Тя не може да се появи от само себе си. Това е израз на човешката доброта, на човешкото сърце, на човешката мисъл и на човешката воля. Най-красивото съчетание, което може да има, това е красотата. Пък най-първо вие не вярвайте, че човек е грозен. Той е красив. Човек сам по себе си е нещо красиво. Че не се е проявила тази красота, то е друг въпрос. Какъв беше първия въпрос? Сега да отговорим на въпроса защо човек живее. Може ли да се отговори на този въпрос? Можем ли ние да питаме защо Бог живее? Не можем. Реалността на живота или ние не можем да запитаме самия живот? Ние не можем да се запитаме защо живеем. Това значи, затворен си в една малка форма, можеш ли да запиташ защо живееш в тази малка къща? Защото нямаш друга. Защо живееш в този палат? Защото нямам по-добър от него. Всеки един от вас живее. Вашата глава, това е палатът и вие търсите една по-голяма къща. А при това сте избрали вече най-малката къщица. Отвънка искате цяла една къща да се разхождате, а вие сами живеете в един дом, дето птичките живеят. Вашата къща е толкова голяма, колкото на птичките. Та, това е един нов начин за размишление. Новата мисъл трябва да освободи човека от ненужния баласт. В съвременната наука има един ненужен баласт. В архивата има нещо, което трябва да се извади навън. Това са дрипели. В историята ще разправят за Александър Велики и еди кой си велики. Напишете тогава една история както трябва. Само за Александър Велики, после за Цезар Велики. Е, в какво седи величието на Александър Велики? В неговия военен гений. Сега, кои хора наричаме ние гениални хора? Казвате тези, които в стоте години правят веднъж погрешка. Военни глупости има, но военна гениалност няма, защото този, който греши, не е гениален. Аз отричам във войната гениалните хора. Ако той ще внесе нещо ново в света, да. Но войната е един процес на разрушение. Там не може да има нищо гениално. Те подразбират, че Александър Велики е направил едно сближение между народите в положителен процес, но той никога не е бил гениален. Докато Наполеон е бил гениален. Той може да е бил гениален като движение, като проводник на нещо ново, тогава може да е гениален. Но ще знаете едно. Който руши, не може да бъде гениален.
Когато ти се сърдиш, не можеш да бъдеш гениален. Когато ти се съмняваш, не можеш да бъдеш гениален. Когато мислиш глупаво, не можеш да бъдеш гениален. Или когато си лош, също не можеш да бъдеш гениален. Гениалният иде в полза на окръжаващите, той не мисли за себе си. Той ще прави къщи, градини и си заминава. Сега някой път и на гения му трябват къща. Наполеон Велики не че е имал един правилен възглед. И аз искам вие да знаете. Военните хора не могат да бъдат велики. Аз считам войната за един отрицателен процес. В нея не може да има никаква гениалност. И ако вие цял ден седите и се безпокоите, можете ли да станете гениален човек? Да допуснем, вие нямате обуща и постоянно ходите и казвате: защо Господ направи тази сиромашия? Има ли право човек да се оплаква, ако няма обуща? Че той е здрав? Птиците имат ли обуща? У коня поне има копита. Силата на човека седи в това. Да се освободи от ония негативни мисли, да може да ги превърне в положителни. Защо човек ходи бос? Питам. Ако обуването беше толкова съществено, всички хора трябваше да се раждат с обуща, а виждаме, че това не е толкова съществено. Това е една привидна мярка. Отпосле е дошла. Най-първо трябва да определим кои са уния съществени идеи на нашия живот. Не се спира върху мисъл, която е второстепенна, която може да създаде само последствие, което не можеш да разрешиш. Защо си бос? Защо си обут? Това са второстепенни въпроси. Ако някой те попита защо си обут, какво ще отговориш? Аз бих отговорил така. Защото ми е студен. Защо си бос? Защото е топло. Ако е толкова топло, ще се обуваш ли? А ако някой е обут, защо? Студено е. Сега въпросът: защо си сиромах? Защото нямам нужда от пари. Това е философията. Сега другата философия. Защо си богат? Защото имам нужда от пари. Това е право. Сега вие не вземайте този въпрос да го сведете към вашите нужди. То е друг въпрос. Аз вземам положението като идея за онзи сиромаха. Защо си сиромах? Защото нямам нужда от пари. Идейно разбирам нещата. Не че в живота сега има известни наредби за обмяна. Ама хората се подчиняват на човешки наредби. Вие не разрешавайте с частния въпрос, дето казвате: без пари не може. Действително, при сегашната наредба на нещата не може без пари. Все таки ще кажете на човека, когато го болят краката: без пари не може и без автомобил не може. Но при здравия човек не може ли без файтон? Може. Но който не е здрав, тогава ще извадим едно заключение, за кого са сега автомобилите и файтоните. За здравите хора или за болните? За болните. Психологически тук въпросът е малко скрит. Едно висше същество, то не може да ходи, понеже няма тези органи. Един ангел не може да ходи като един човек. Следователно, той като дойде, ще се окаже една нужда да го носят. Ти ще носиш едно същество. Този ангел ще се качи на гърба на човека и онзи ще го вози. Следователно,
Онзи, който трябва да вози един файтон, той е на по-високо стъпало. Тогава, като видите, че някой се разхожда с файтон или с автомобил, значи дошъл е някой от невидимия свят и той го разхожда. Даже и сега, като ходите с краката си, вие не сте сами. Вие разхождате някого. Ти разхождаш твой ум. Твоят ум може ли да ходи? Не може. Но аз мога да разхождам моя ум. Моят ум не може да ходи. Та идеята е следната. Винаги, което хората считат за почитание, се разбира една повиша интелигентност, която слиза. Вземете един цар или един богат човек. Срамота е за него, ако той ходи пеш. Той трябва да има автомобил и да е добре облечен. Та тази е идеята. Но ти, човекът, ако останеш сам, какво ще правиш? Ако искаш да яждеш на файтон, това е пак за хората. Искаш да минеш през някоя улица с автомобил, да те видят твоите приятели. Тури си една шапка или някоя дреха, то е все за някой отвънка, който те види да каже: тръгнало му е. Или вземеш си бастуна или шапката, срещи се хубаво, то пак не е за теб, то е за другите хора. Но с това заедно и ти се радваш. Ако вие бихте били сами в света, бихте ли отишли при един дрехар или при някакъв обущар и да мислите какви обуща и дрехи да носите? Вие щяхте да ходите неглиже и боси. Нито шапка щяхте да турите. Но това са все пак само предположения. Сега втория въпрос. Възможно ли е човек да бъде сам в света? Невъзможно е. Цялото включва своите части и частите включват цялото. Но и цялото не може да съществува без частите си. В цялото се включват частите, но и всяка част включва цялото в себе си, както и обратното. Това са две идеи, които вървят заедно. Кой може да каже, че е било време, когато ти не си съществувал? Може да мислите, че човек не е съществувал. Това е ваше понятие. Може да мислите и другото, че човек е съществувал. Но това са допустими неща в човешката мисъл. Това, за което човек може да мисли, то е реално. И това, за което човек не може да мисли, не е реално. Това, което не ти иде на ум, то не съществува. Но това, което ти иде на ум, то съществува. Ще каже някой, това са фантазии. Тези фантазии съществуват. Казва някой, аз си направих един палат от злато, тъй, във въздуха. В действителния свят това не може да се направи, но вече този палат аз съм го съградил в ума си. В света на моята мисъл е създаден той. Поне една проекция има вътре от него. Но ние се отвлякохме от истинския въпрос. Да се повърнем пак назад. Сега започнете едно освобождение от ненужните мисли и желания. Кои желания са ненужни? Кажи ти, които спъват човека. Да кажем, желанието да имаш два чифта обуща, да се возиш на автомобил или да яздиш на кон, да странстваш. Кои желания са потребни? Има желания, които са необходими. Можете ли да ми кажете един процес, който е необходим? Една мисъл, която е необходима. Да яде трябва всеки един, нали? Пиенето на вода, дишането, това са процеси, без които не може. Дишането е един такъв процес. Никога няма да се спрем да питаме да дишаме ли или не. Та ще се спрете върху една мисъл, която е съществена.
Оная мисъл е съществена, която може да даде равновесие. Всеки един човек трябва да намери в себе си своето равновесие. Оттам ще настане в тебе едно спокойствие, мир. Това, което дава мир, това е основната мисъл на живота. Щом ние изгубим основната мисъл, своя живот, вследствие на това ние изгубваме своето равновесие, нямаме опорна точка. А щом нямате опорната точка на живота, един ден човек ще се спре. Та сега, коя е основната мисъл, която ще ви даде равновесие? Това е равносилно да питам, коя е основната мисъл. Един от вас ще каже истината, друг ще каже любовта, трети мъдростта. Но това са само понятия. Основната мисъл е тази, която всякога трябва. И тя е съществена и е едно с теб. Щом дойдеш до нея, ти веднага имаш равновесие. Сега, например, аз ще задам този въпрос. Коя е основната мисъл на вашия живот? Аз не искам изведнъж да дадете отговор, то е трудно. Основната мисъл, това е силата, мощта на човек. Докато човек намери тази основна мисъл, той е силен, той е мощен, няма нещо, което човек да не може да постигне. При губенето на тази основна мисъл, ние се разтваряме, но щом имаме тази основна мисъл предвид, ние имаме същественото. А изгубим ли тази основна мисъл, ние изгубваме всичко. Обезсърчаваме се, болни ставаме, недъгави. Но след известно време, като я придобием, ние пак се уравновесяваме. Щом придобием своята мисъл, тя е магическата тояшка. Ти, щом я видиш, веднага от тебе се разведрява. Тази мисъл човек трябва да я определи. Има една мисъл от тебе, има нещо. Щом помислиш, изведнъж ставаш весел, ставаш бодър, тръгваш напред. Ти си намерил своето място. Изгубиш ли тази мисъл предвид, веднага пак падаш духом. И богатия, като изгуби тази мисъл, той става дръхел и беден, а сиромахът, като я намери, той вече не е беден. Това е богатството. И ти виждал ли си твоята основна мисъл? С казва: намерих една тема от брата Дързев. Основната идея на моя живот. Тя е да долавям тоновете от невидимия свят. Да допуснем, че основната мисъл за всички органически същества е Слънцето. Без него животът не може да се прояви. Допуснете, че вие сте затворени някъде, нямате възможност да видите това Слънце, но все пак, ако през този затвор се направи една малка дупчица да се вижда Слънцето, веднага ще стане една малка промяна в тъмната стая. Тази светлина, тази енергия, тя е съществената, тя е основната идея, върху която почива целия живот. Та всички нормални промени, които стават в нас, се дължат на тази основна идея. Тогава всяко пропукване в този затвор е едно условие да може да влезе тази светлина. В човека се образува един строеж чрез външната светлина, която служи за повдигане на живот. Ако тя не може да проникне, вследствие на това се образува едно тягостно състояние. Ние по някой път сами си образуваме този строеж около себе си. Та образува се една реалност, която подкрепя живота.
Тя прониква по някой път и през стените, но само за да я видите, за да се появи този живот у вас. Непременно трябва да има едно пропукване. Да кажем, ние виждаме слънцето, но слънцето има и друго влияние. Косвено е то. Има една скрита сила в слънцето, която действа върху нас и действа върху нашето кръвообращение, и върху нашето дишане, и върху нашата мисъл. Това е скритият процес. И това, обективно казано, светлината, това е, което виждаме в природата. Това са предметите, чрез които се предизвиква нашата мисъл. Но непосредствено слънцето влияе върху нас. Първичното слънце, което носи живот. А това слънце е едно отражение. Това слънце, което вътре действа, с него ние постоянно сме във връзка. Това слънце е пътеводител. Ние го наричаме светла идея, Бог. Кръщаваме го с много имена. То е това, което непосредствено е едно с нас и постоянно се занимава с нас. Сега, основната мисъл за днес коя е? Мисъл, която днес може да се реализира. Представете си сега, че се явява един голям човек и ви каже: «Поискай си едно нещо от мене». За днес, каквото поискате, то ще ви се даде. Но само едно нещо. Какво бихте си поискали? Но само за днес, не за утрешния ден. Само за 12 часа. Когато младият ученик тръгне в училището, кое му е най-потребно? Кое съставлява най-важното за него? Тетрадка и молив. Най-важното за човека, като дойде на земята, кое е? Краката? Нищо повече. Първото нещо. Той трябва да стъпва. Ако дойде един такъв гениален човек и каже на един болен, на който краката 10 години са били свързани: «Поискай нещо от мене». Той веднага ще каже: «Да ходя». Дойде този гениалният човек до друг, който е отрупан душия в борчове, с милиони има да дава той, и каже и на него: «Поискай нещо от мене». Той ще каже: «Пари». Отиде при един затворник и на него каже: «Поискай нещо от мене, основното». Той ще каже: «Да ме освободят от затвора». Значи това, което е съществено, той няма да иска да стане богат. Той ще каже: «Да ме пуснат от затвора». Защото ако стане богат, той е в рамките на затвора и макар да е богат, той е ограничен. Там не могат да го освободят. В затвора да станеш богат, то е безпредметно и няма смисъл. Там ще искате да ви пуснат сам. Ако дойде този гениален човек при слепия, той ще му каже: «Да ми се отворят очите». Или за вас същественото кое е? Какво искате сега? Или вие нямате какво да искате? Та сега трябва да започнете с процеса на освобождаването. Има у вас някои мисли, които ви безпокоят и не знаете как да се справите с тях. Представете си една игла по някое невнимание проникнала така в ръката ви, че е излязла от другата страна на ръката. Ако речеш да я теглиш, боли, не може. Седиш, носиш иглата със себе си. Какво се изисква? Има един метод. Някой да дръпне изведнъж иглата навън. Та, когато искате да извършите нещо, бъдете смели, изведнъж. И човека има две състояния. Едното е мутно, страхливо съзнание.
Страх те е... Много те е страх. А другото е смело. Трябва да бъде смел и разумен. Като дойдеш, да не бягаш. Например, иглата влезе. Какво трябва да правите? Трябва да знаете как да я извадите. Имаш известна мъчнотия, как ще я извадиш? Трябва изведнъж да изтеглиш и след това ще пристъпиш да поистискаш малко ръката. Та в това отношение човек трябва да бъде смел. Сегашният свят се отличава с това. Няма човек, който да е доволен от това положение, което заема. Всички хора са недоволни от положението, в което се намират сега. Вие имате идеята на Александър Велики. Има един разказ за него. Като минавал той през пустинята, един от неговите войници му донесъл вода, но той взел водата и излял, казал. Когато всички войници са жадни, аз не мога да пия вода. Казва, когато няма вода за войниците, и аз мога без вода. Тук Александър е бил гений. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. Беседа от учителя държана пред младежки окултен клас на 6 юни 1930 година.